Не можеш да напишеш в хобита анализ на протеинови бази и навигация на черни дупки. Но това ми доставя удоволствие, агент. Ефективно е. Добре, трябва да качим снимка. Привлекателна снимка. Предлагам тази. Демонстрира способността ми да се грижа за Алфатар. Имах предвид някоя секси снимка. Тази няма да свърши работа. Секси? Не разбирам. Приятно ми е. Приятно ми е. Разкажи ми малко повече за себе си. Моят вид се репродуцира чрез спори на всеки 300 цикъла. Аз съм на 300 години. Предишният ми опит е в друга галактика. Аз забравих нещо. Трябва да тръгвам. Чакай, твоят генетичен материал е 72% съвместим. И тя избяга. Перфектно. Спори. Той сериозно каза спори. Провал. Пълен провал. И си неспособен на елементарен социален контакт. Казах ти, че спори е лоша идея. Грешите, агент. Анализът ми е завършен. Вербалният протокол се провали. Очевидно хората изискват химическа стимулация за емпатия. Но имам решение, агент Великов. Човешката вербална комуникация е неефективна. Установих, че използвате химически протоколи. Защо ми даваш този шоколад? Установих, че повишава нивата на серотонин в човешкия мозък с 34%. Социален подарък. Повядай. Милка, най-нежният начин да кажеш: съжалявам, че срещата ми беше провал.